Както знаете, подготвяме нов проект, който се явява продължение на другия проект, който работим с колеги. Не за ромските гласоподаватели, който имахме поредица обучение. Част от това бяха слушани като наблюдатели по секциите, наблюдавахме изборите и така нататък. И като част от това беше срещата с кмета и това, което се случи в Младено. Нали? Който с правенето на стадиона, на площадка и така нататък. В новия проект, който не искам да се работи, ще се работи пак в три направления. Едното направление се работи с млади хора по кварталите. Ще се работи с институции, представители на институциите и на политическите партии. И ще се работи с организации, които ще бъдат подкрепени по същия проект на национално ниво. Значи, като при работа с общността, ще го разделиме на две, то навсякъде ще го разделиме на две. Както знаете, тази година предстоят местните, които са много важни за нас, ако искаме нещо да се случи. И ние го разделяме по принцип на две преди изборите, това, което ще правим от сега до октомври месец, и след изборите, това, което ще правим след изборите. Също с институциите и с политиците, какво ще правим преди изборите и какво ще правим след изборите. За лобирането и промяната на политики на национално ниво ще бъде пак преди изборите и след изборите. При работа с общността, това, което ще целим е да получим максимална подкрепа. Ако ние работим с вас, ще искаме вие да си направите ваши групи, с които вие да работите, за да получим максимална подкрепа. Която подкрепа да използваме преди изборите, да натискаме политиците да включат повече програми в техните платформи и повече проблеми на ромската общност с техните платформи. След изборите, тая подкрепа, която сме получили, която сме мобилизирали по ромската общност и когато сме се научили как да действаме и така нататък, ще използваме тая подкрепа и тогава ще се казват не групи за подкрепа, ще се казват групи за натиск. Ще ги натискаме политиците да си свършат работа. Това, което са обещали до изборите, да се случи след изборите. Защото по принцип те обещават до изборите и след това нищо не се случва. Ние пък, понеже знаем, че ще ни лъжат непрекъснато, нищо не искаме от тях, чакаме да ни дадат по 20 или по 50 лева и нещата си върват по това. Ще ни купуват, казват, ние сме си платили промяна и положението в кварталите става по-лошо, по-лошо и по-лошо. Младите хора имат повече проблеми. Това, което ще правим преди изборите, е да търсим подкрепа на хора, които работят по такива проекти. Ние да пътуваме при тях, да споделяме това, което се сблъскваме, вие да пътувате, не ние да пътуваме. Вие да ходите да се запознавате с други организации, които работят по такива проекти и другите организации да идват тук при вас, за да споделяте. И това, с което ще се сблъскаме като проблеми, през втората част да го формулираме като политика и да искаме промяна и да натискаме на национално ниво, да правим срещи и така нататък, да искаме да се промени политика. Значи не искаме да използваме местните избори сега, за да се научим как да искаме и как да се случват нещата да се променят в квартали. Това, което ние искаме от вас, понеже искаме да ви включим в самия проект, тук сме ви приготвили едни бележки. И в всяка едно от графите, преди, след, вие да напишете на личната какво искате да се прави и какво искате да правим в този проект. Значи проектът е горе-долу ще бъдем подкрепени за около 24 месеца. Това са 2 години. Значи ние може да не искаме максимален срок, може около 20 месеца да искаме подкрепа или 22 месеца, което ще рече, че ако започнем от май месец тая година, ще работим с вас, ще имаме подготовка за местните избори, да наблюдаваме да няма подмяна на гласовете, както се случи на предишните избори и беше сменена цялата секция в Кумата. И нали, там се оказа, че 700 човека са гласували за 700 минути. Значи ние трябва да работим така, че да не се подменя ромския глас. Повече хора да гласуват информирано, това означава, че хората трябва да знаят, що гласуват и да накараме политиците да включат повече проблеми, ваши проблеми, не наши проблеми, проблеми на ромската общност вътре в техните политики. Така че ние ви предлагаме да кажете какво според вас е важно ние да направим за вас и да го включим в този проект. Значи не искаме сами да решаваме и после да кажем имаме това и това и това.
Сега имате възможност, наистина, вие да участвате в направата на проекта. Напишете максимално неща, които смятате, че са важни за вас или за ромската общност, което ние трябва да го направим, и го служете там, където мислите, че е полезно. И ние, примерно, ще ги съберем тези неща, тия листове, и на базата на това нещо ще го направим проекта, защото ние до втори трябва да го дадем за подкрепа. Там има ние процедури, които се спазват, които ние трябва да ги направим и така. Казват, много е лесно ние да седнем, да го направим в офиса, да го напишем, ще го направим много хубаво, само че може да направим нещо, което не ви е интересно на вас и което няма да ви е полезно. А сега имате възможност вие да кажете на вас какво ви е интересно, какво искате да направите. И ние да го направим. Това е тотално различен подход. Как се казва? Аз искам цялата група, с която ние работим. В структурата на изпълнение на проекта е Фундация Романо, от която ще има 3 или 4 ментори. Нали така? Ментори. Това, което ние искаме, е примерно един ментор да работи с 3 или 4 души. Значи вие сте тук, нали така? Извиняйте, че не съм тук. Вие сте тук, нали така? И това, което искаме преди изборите, това, което искаме, е да наберем максимална подкрепа. Защото, както си говорихме и преди това, всеки един от вас има поне 3 или 4 приятели. Извън тази структура, не така? Която винаги може да ги викнем за подкрепа. За нещо. Ако ние се умеем да направим тази схема, вече тук ще имаме подкрепата над 200 човека. Проектът не се прави за самия проект, а се прави за да се постигне нещо. Проектът по принцип, да знаете, е инструмент, чрез който ти постигаш целите си и задачите си.